Доброто в първите за деня новини по света и у нас. Централната избирателна комисия започва да приема документи за регистрация на партии и коалиции за участие на изборите на 4 април. Крайният срок за подаване на заявление за регистрация е до 17 часа на 17 февруари. За участие в изборите всяка партия или коалиция трябва да направи депозит от 2500 лева и да представи списък от най-малко 2500 избиратели. Депозитът се възстановява, ако на изборите за съответната партия или коалиция са гласували 1% от избирателите, а отказът за регистрация може да се обжалва пред Върховния административен съд. Още 17 550 дози от ваксината на Pfizer пристигат у нас. От логистичния център на летището те ще бъдат разпределени до всички точки на страната. В България вече започна трети етап от вакцинационния план в страната заедно с пристигането на първите дози от ваксината на AstraZeneca. До края на месец февруари се очакват още 4 доставки от нея. Това може да ускори процеса на вакцинация в страната, защото интервалът между поставянето на двете дози при ваксината на Оксфорд е по-голям между 4 и 12 седмици. Заради това от вакцинационния щаб обмислят полученото количество да бъде използвано само като първа доза. Окончателното решение ще бъде взето тази седмица на заседание на щаба. С ваксината на AstraZeneca, която пристигна преди ден, започна третата фаза от имунизацията срещу COVID-19. В този етап на вакцинацията влизат служители, участващи в основни за обществения живот дейности, както и заетите с провеждането на изборите. Сред тях и членовете на централната, районните и секционните избирателни комисии. В рамките на месец февруари се очакват над 360 000 дози. Повече се очакват през месец март. Така че 300 000 ще могат да бъдат направени буквално в рамките на следващите две седмици. А вече следващите, които идват, ще бъдат евентуално за втората доза, която се очаква да бъде не по-рано от 60-я ден. Общия брой на поставените дози ваксини у нас е 57 038, като вакцинираните за последното денонощие са 22. 182 са новите случаи на коронавирус у нас за денонощие. Положителни са близо 7% от направените 2663 теста. Починали са 20 души, а излекуваните за последните 24 часа са 60. 3126 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 278 са в тежко състояние. И към коронавируса в Европа, в Гърция ще се влиза задължително с PCR направен не по-рано от 72 часа до 22 февруари. Мярката беше удължена, а изключение ще се прави за шофьорите на камиони. Испания предлага на Португалия да поеме част от COVID-пациентите й. Здравните министри на двете държави са в непрекъснат контакт, а целта е да се облегчи натискът върху португалската здравна система. От днес COVID-мерките се облегчават в Дания, Нидерландия и Австрия. Там учениците се връщат в класните стаи, а в Австрия отварят музеи и търговски центрове. Продължават усилията по доставката и разпределянето на ваксините. Израел излиза от третата пълна карантина, а в страната една трета от населението вече е ваксинирано. Датските власти въвеждат задължителна 10-дневна карантина за всички граждани, които влизат на територията на страната, считано до 28 февруари. По информация на посолството ни в Копенхаген, всички граждани, пристигащи със самолет, ще трябва да си направят безплатен антигенен тест преди да напуснат летището. Всички граждани ще трябва да се самоизолират за период от 10 дни, независимо от резултата на теста. Задължителната карантина може да бъде прекратена, ако гражданинът представи негативен PCR тест за COVID-19, направен не по-рано от четвъртия ден след влизането в Дания. Американският президент Джо Байден заяви, че икономическите санкции срещу Иран няма да бъдат вдигнати, докато страната не се съобрази с условията за ядрената сделка, подписана през 2015 година. Той даде интервю за CBS News. По-рано върховният лидер на Иран, аятолах Али Хуменей, каза, че Техеран е готов да се придържа към документа, но след вдигане на рестрикциите. Целта на споразумението от 2015 беше да ограничи иранската ядрена програма. През 2018 година обаче президентът Доналд Тръмп едностранно оттегли Вашингтон от сделката и наложи икономически санкции на Техеран.
Година по-късно Иран отказа да се съобразява с документа и възобнови обогатяването на уран в значително по-големи количества от заложените в споразумението. Междувременно, юридическият екип на Доналд Тръмп се очаква да представи предварителния доклад за процедурата по импичмент. Утре Сенатът започва заседанията по отстраняването от власт на Тръмп. На 13 януари Долната камера даде ход на процеса с обвинението подстрекателство към бунт във връзка с нахлуването в Капитолия на 6 януари. Тръмп е единственият американски президент, предлаган за отстраняване два пъти. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.